Здравейте, потребители на VBOX Anime YouTube, аз съм Стенинг и това е втори епизод на Кое, как и защо. Този урок го правя по заявка, поради запитване от един потребител. Никето 93. Направете народ как се слагат ефекти на даден клип с Sony Vegas. Така. Пич, сега ще покажа как слагат дадени ефекти. Ще покажа 3-4 ефекта, които бих използвал за геймплей клип. Така, както виждате, вече има значката GRP. Вече съм член на BG Power TV. Може да посетите профилът ми, ще бъде в описанието на Power TV. Присъединете се в групата BG Power TV, линк към нея също ще има в описанието. Така, изчакаме само да ни зареди. Така. Хайде. Както казах, следете профила на BG Power TV, качваме много интересни клипове. Ето вече си имаме интро, лого и това. Ето заради. Значи, избираш си клипчето, на което искаш да му приложиш даден ефект. Чакай да избера. Ето ще избера интрото на BG Power TV, примерно. Така, сега. Да започнем ето от тук. От Transitions. Значи, това са различни ефекти, които можеш да ги приложиш ако имаш два клипа и искаш да ги съединиш. Не да слагаш един друг, а да има някаква анимация, когато те се съединяват. Значи, ето това. Ще само да видим някакво друго различно клипче. Ето. Така. Ето виж тук. Аз съм си инсталирал едни други транслейшъни, Newblue. Те са напълно безплатни. Ето, примерно, да видим как изглежда с Newblue 3D Flip. Или не. 3D Bouncing Curve. Ето с този. Така ще го добавим. Или не. Първо ще добавя видео ефект и след това ще премина на Media Generators и Transitions. Така, видеоефектите. Ще разясна всеки за какво служи. Така, Add Noise. Това са ефекти, с които можеш да замъгляваш. Не по-скоро да вземеш, ами да го правиш на точи си. Ето виж. Виж какво става, като приложиш този ефект. Ето. Има се едно, че смущения. Така. Black and White. Това няма нужда да казвам за какво служи. Black Restore. Тук ви добавя съвсем малко по-тъмен цвят на това. На клипчето. Ето тук може да го увеличавате. Border. Това е като рамка. Тук може да си избирате. И така. Brightness and Contrast. Ето тук може да си избирате да ви бъде по-светъл клипа, по-тъмен и така. Broadcast Color. Това са едни колори почти не се усещат, когато се сложат. Bump Map. Това е също като подобно на Brightness and Contrast, но просто прави, ето виждате, малко по-различен пастел, но все едно, че е анимирано. Channel Blend. Това променяте цвета на клипа като фон. Чорма Blur. Това е Blur. Демек такова. Не затъмнение ми, как да го кажа. Да, сещате се. Чорма Care. Това лично... да. И то също затъмнява. Color Balance. Тук може да променяте цвета на клипа, добавяте ефекти, правите го какъвто си искате. Така, това също. Това е също като горните. Да. Ето. Това чрез този ефект може да го направите да се вижда само дадена част от клипа, да не се вижда целият клип и така. Дефокус. Това е такова. Описано да се приложи. Ето виждате, замъглява образа. Така. Деформ. Това деформира образа. Fill това е като светлина. Film Effects. Тук може да добавите филмови ефекти. Ето виждате. Така. Film Grain. Това също са като
първият ефект. Това е затъмнение. Не затъмнение, по-скоро не знам, glow. Blur. Така, glint, това тук правите. Този ефект е доста хубав, но да се направят хубави настройки за него, много добре се получава. Glow. Ето. Така. Да, така също промените се на клипа. Hustle Adjust също, Invert. Да, тук ето вижте как го правите. Lens Far да има ето такива звезди, блестящи, такива кръгове. Това е Levels, тук да правите по-светъл и по-тъмен клипа. Light Race. Това е за ето вижте, правите по-тъмен клип, премахва червените очи. Light Number е за ето виждате, част от клипа се размазва. И така, стигнахме до ефекта, който аз най-много ползвам, Magic Bullet Lux. Значи той го няма в Sony Vegas, трябва да си го изтеглите. Напълно безплатен е, ще дам линк за него в описанието. Ето виждате, сега ще ви покажа как се прилага той. Значи взимате го и го пренасяте върху съответното клипче. Цъкате Edit, опа, съм го маркирал така. Цъкате Edit. Чакате да ви зареди малко. И ето виждате, и тук има, значи тези цветове, повечето от тях аз съм си ги правил, някой съм ги свалил. Ето виждате, тук има всякакви цветове. Ето, тук може да си, да променяте цвета, ето на това. Спот, тук къде само да се вижда по-ярко. Alarm, значи това е за това, за светлината, която идва отстрани. И така. Кой ефект? Mask Generation, това е маска. Medium, това също е като затъмнение такова. Minted Max. Това е сега, че ще ви пикселизиран клипа. Виж как се настроите. Mirror, това е да се вижда огледално клипът. New Blue, значи тези ефекти също са ги няма в Sony Vegas, трябва да си ги изтеглите и за тях ще дам линк. И тези ефекти надолу почти никога не ги ползвам. TV Simulator е добър ефект. Ето виждате как става. Така. Media Generations. Значи това е чекборд. Това ако ще покажа отделен туториал как да използваме чекборда в Sony Vegas. Значи с това може да клипа ви може да стане много готин. Ето виждате. Зависи как си го настроите. Така. Color Gradient, ето така ще ви се вижда само една част. Ви се вижда само една част от клипа. Същото зависи как си го настроите. Така да го изтрием. Credit Roll, това са кредити, те се появяват накрая. Noise Texture, това са текстури. Така. Ето виждате. Така да го премахнем. Prototype Title, това почти никога не го ползвам. Solid Color, това си обикновени цветове. Test Pattern, ето виждате. Тук са като смущение на телевизор, текст. Това са текстовете. И това, това са различни други текстове. Ето виждате. Те пишеме DS и ето виждате как изглежда. Така. Transitions. Да речеме, взимате го и взимате и го поставяте ето тук и тук настройките. Цъкате хикчето и ето вижте сега как става. Не стане така. Ето, сега ще го видите по-добре. Ето, мисля, че го видяхте. И тук си ги избирате. И надявам се да съм помогнал на Никето 93. И това беше от мен. Чао и до следващия епизод.